Това е трета част от историята ми, как разбрах, че имам поликистозни яйчници, когато бях на 18 години. Във втората част научих защо реших да не се оперирам. И това е третата част. Тогава работих по това време в аптека и магистър с фармацевтката ми каза: момиче, спри да взимаш каквато и да било химия. По това време взимах дофастон, преди това бях взимала противозачатъчни и прочети книгата на Лидия Ковачева за гладолечението. Мисля, че някъде за един ден я прочетох цялата. Пробвах 21 дни само на плодове, чай и мед. Цикълът ми дойде без болки, за първи път, без химия, т.е. без противозачатъчни или дофастон, и бях на седмото небе. Следващите години прекарах в експерименти, кои добавки са окей, какво трябва да променя в храненето си и гладувания.